Какво става, момчета? До къде бяхме стигнали? До наградите. До наградите. И схемата за от тук нататък. Тоест, кога е крайният срок? Между другото, коляното си добре ти скрива по лицето. Доста вулгарно на хубав кадър. Крайният срок е 14 май, това е следващата неделя. По този повод решихме да направим едно парти на 12 май. Още не сме го обявили, но като излезе предаването, вече ще се знае достатъчно. Това да излезе преди партито. Ще видим как му притискате сега тук за утре да се демонтирам? Ей, аз ти казах на бързичко. Да, ти на бързичко ми каза, че да. Браво, ти да. И аз ви казах на няколко пъти. Нищо, той е, виж като очукан целя. Нищо, аз ти задържа при мен. Добре, ще има парти? Да, партито ще е без възрастово ограничение. Ще е ранно парти All Ages от 7 часа. Базар, където освен крюто ще има open mic, на който иска може да се изяви. Ако има участници от контеста, ако искат... Тогава ще е супер. Да, могат, освен да се изяват, могат и нали, да се срещнат. Сега да не забравя, че не всички участници в контеста са от София. Нали? Да, това не е ясно. Ние не го правим само заради контеста. Това не е това условието, просто не изкочат. Просто... Добре, да не са в София, трябваше да кажа, не от, че има значение. Да, имаме всъщност участници от къде ли не, така че ясно е, че не всички ще могат да присъстват, но... А хубаво да е, вие очаквате ли да има толкова народ? Абсолютно не. Реално те за колко? За 3 седмици? Даже няма и толкова още. Няма толкова, да. Има 125 човека, като аз видях, че даже някои участват не по един. Имаше една двойка. Имаш един квартет без двама. Има още поне, може би, два дуета или нещо такова. И аз вече още не съм сигурна. Още 2-3 силно ще скочат още. Да, започна да им губя и аз малко. Абе, средно на ден качваме по 7 видеа. Средно като има дни, в които качваме и по 12. Супер, но да има още, нека да бъде трудно. Какво си мислите, че има 5 човека и всеки ще разнищва по един. Даже аз искам да стана 250, да ви видя тогава. Ще ги разнищам. Ще ме карате да монтирам рязко. Я да видим как смятате ви рязко толкова народ. А има ли ограничение в дължината? Тоест, ти колко отбита, колко си дал като време? 2,5. Да. Някой може да си го направи 5, нали така? Значи всеки може да го направи. Въпросът е да е то бит. Има един участник, който даже го беше забързал темпото. Въпросът е да е то бит, защото имаше други участници, които директно ни пращаха на техен бит. Демо на някакъв си техен бит. Да, то винаги има такива, дето нещо не са разбрали. Просто трябва да е на моят бит, оттам нататък. Ако иска да го спася, ако иска да го удължа. Да, доста хора ни питат. Има хора се пускат по един комплект, други се пускат с цял трак. Съдържанието вътре. Трети се пускат, питат си клипове направят, така че... А за да ви впечатлява, трябва ли да ползват бате? Значи, няма бате, няма копане, няма пичко, брат. Няма майна, няма мой. Мойка въжи ли? Мойка, ако става... Въпрос е просто наистина да бъде... Няма човек, няма бате. Коста чек. Но ако ползват бате, въпросът е да имат много глас. Въпросът е да се отличи от другите и... Да, всъщност, кои критерии най-много ще разглеждате? Идентичност? Креативността е на първо място. Техника. В кого се изразява? В флоу най-вече? Но, не. Не само в флоу. Техника. Какво друго? Техника, рими. Принципно, контент. За мен е важно всяко едно качество, де факто точно заради това е контеста, за да се види кой какво притежава, нали, да се докаже. Едни се доказват с флоу, други с текст, трети с флоу, с текст. И точно това е, че... Питам, защото е важно хората, ако знаят какви са основните критерии, които ще гоните, могат да не бързат да пускат първото, което им дойде на къла. И да се съобразят това, все пак е състезание някакво. Точно заради това направихме контеста да един месец, за да може всеки да прецени по какъв начин ще ни впечатли. Дали ще чисто лирически или
ще направи нещо, не кой знае колко лирически добре, но пък да е забавно и така нататък. Добре, ако се окаже, че за някой сте 50-50 гласовете, какво ще правите? Зитора ли ще хорете? Значи на нас бой. В момента, в който сме пуснали контеста, ни беше ясно, че в последствие на много от хората, които следват, нали, контеста, няма да им хареса крайния резултат. Не, мен да се оттаме, вие как ще се справите, ако шестимата сте трима на трима, ще трябва майката да решава. Нали? Ми майката ще решава. Ако сте 50-50, как? Последва. Нали? Май, не сте мислили за такива варианти, пък са много възможни. Много са възможни. Често казвам, верно ли съм мислил? Да. Мислили сме. Вече се мисли за такива варианти, тъй като... Е, теб те е лесно, аз решавам и това е. Не, в крайна сметка, ако има нещо... Ако има нещо, няма нещо. Ако има нещо, няма нищо. Не, в крайна сметка... Не, аз очи ви се справите, просто ви провокирам да видя как... Какво ще ми отговорите, защото е важно, в смисъл... В крайна сметка, моя бита, предполагам, че те няма да ми против, нали, така... Везни, и Мера ще дойдеш кака, аз съм най-известна, аз ще реша, тя ще кака, аз съм жена. Значи... И ти ще дойдеш кака, аз съм най-нисък, аз имам право да скачам отдолу и да ви удрям бърдите и пак става боя. Не, не, при, точно с това как, като едно цяло го решаваме, е 50-50, значи случвало се преди това да сме имали какви ли не, нали, теми за разговор и да се чудиме, трима човека са на едно мнение, другите трима са на другото, в крайна сметка винаги стига до консенсус. То няма лошо и зитора да е такъв случай. Не, няма да е зитора. Не, няма да е зитора, сигурно. Но не случайно. Какво е политиканство тогава? Трябва някой да се убеди от другия да премине този бряг. Добре, е хубаво. Ще има, сигурно ще има пари под масата. Добре, кой е най-високо това сечка? Тримата сте доста високи с Имера. Имера. Той е най-високо? Той е малко по-висок от тебе. Да. А ти ще цехва с потненки той с такива по-високи хейтсва. А, няма значение, той си е от село. По-висок е. Там яде коза сирене и всичко е точно. След около връзното, да. Нещата са по друг начин. С винкел в ръка се разхожда. Със сигурност най-високия не е лов. Там е с водка в ръка. Е, не е, да. Той даже не е най-ниския при наличие на тебе. Не. Спорно. Осмия е най-феноменалният. Така ли? Той е цял Телетъбис. Еми да видим кога ще дойде той до тук. Добре, какво не им казваме на хората? Дайте да използвате сега. Още нещо не им казахме. Да си пращат видеята по Докс. Моля ви. Или по и си казвайте псевдонимите пичове, защото много време се губи така и си я баба майка. Що само по Докс? И може и по WeTransfer, може и на имейлата. Както искате, само да не е по месенджер, защото сваля качеството. О, да. И си казвайте псевдонимите, защото... Те да си дойде на другата... Той е просто кръста си видеото, както се казваш. Толкова е просто. Да си дойде на другата, да остане един пичак изкочи с Gangsta Niggas Luck Thug нещо си. Да, видяха на друго. А не се събира ли какво? А? Не се събира на... Е, не, той имаше... Фауна. Има се хима на... Чакай, какво беше само... Ние ще им такнем името и той после, ако изкочи, вата не искам да си кажа псевдонима. Аха. Имаше... Спестяваме си време. Значи това покрай... Целият контест, малко или много енергията, която участниците, нали, са пренесли, ние сме усетили и поради тази причина, то всъщност откакто сме направили студиото, нали, има тази инерция, аз и Мера и Бунта ще пуснем нещо закъшливо, ще бъде или малко след контеста, или ще бъде с края на контеста. Точно ще видим кога, според зависи кога станат нещата. Но като цяло това е. Освен участието, ще пуснем един проект. Какво значи закачливо? Ще излезете по халати и ще танцувате? Не, това само на участието. Макарена. Това само на участието. Което е пропуснал? Добре, помислете, ще направим още една част. Искам много малко ви провокирам. Аз трябва малко повече нещо да ви изчува. А, искам само да кажа на участниците. Ще кажа следващата част. Ще направим още една и тогава ще кажа всичко.